Макар баба Ванга да е най-признатата българска пророчица у нас и в чужбина, страната ни е дала на света и други феномени, способни да видят съдбата на българския народ далеч напред в бъдещето. Дядо Влайчо е един от най-могъщите пророци, раждали се по нашите земи. Той е предсказал не едно и две събития от историята на България, дал е много съвети на болни и измъчени хора, които са го търсили за помощ, и е бил сравняван с Ванга, като дори самата тя казвала, че той бил по-голям ясновидец от нея. Неговата дарба обаче му донесла само неприятности и страдания. Легендарният феномен Влайчо Желев е роден на 15 август 1894 година в Коньово, близо до Нова Загора. Едва 10 годишен, Влайчо предрича Балканската война. Още на млади години си пуска дълги коси и брада като Христос. Тогава го наричат Чичо Влайчо, а на 28 години, вече от уважение към способностите му се обръщали към него с дядо Влайчо. Когато войната избухва, обикаля страната и казва, кой от мъжете ще се върне от фронта жив и здрав и кой не. Пророкува и на бойното поле, където отива като доброволец през 16-та година. Отказва да носи пушка и да стреля по врага. Командирът го праща да готви и да пренася храната. След завръщането си от фронта, става последовател на Петър Дънов. Сам той започва да създава сказки на различни теми, прави първите опити за окултни тълкувания, пише стихове и откровения. Макар че се жени, дядо Влайчо не живее с съпругата си, отдал се е на целомъдрие. През 30-те години по височайша покана в двореца във Враня, Влайчо се среща дори с цар Борис III. Царят живо се интересува дали ще има наследник на трона. Пророкът предрича, че престолонаследникът ще е от мъжки пол. Неблагоприятно е предсказанието за перспективите пред наследника като цар на България. Говори се, че прогнозата на Влайчо била: нито ще е цар, нито ще е царствен. Затова, въпреки че познал пола на детето, нямало начин пророкът да се хареса на височайшата особа и си останал непризнат и недолюбван. Легенди се носят и за срещата му с Ванга при Петър Дънов от онези години. Ти, брат Влайчо, какво виждаш за сестра Ванга? Веднага поставил въпроса Дънов, тъй като пророчицата наскоро се била омъжила. Ти скоро се омъжи, сестра Ванга, но виждам, когато не е далеч времето, че ще останеш вдовица. Домът ти ще стане като клуб и много хора ще идват, изрекал той, а ясновидката от трупите останала смаяна. Дънов накарал Ванга да предскаже бъдещето на Влайчо. Тя започнала да обяснява, че той обича природата и да гледа пчели, но ще дойде време вместо да събира мед, него да приберат. И се оказва права. Заради популярността му сред народа, комунистическата власт започва да го притеснява още в първите години след 1944 година. Карат го да се признае за шарлатанин, следват обиски и задържания, докато накрая му намират вина. Провинението му е, че в едно от виденията си през 1947 година Влайчо предвижда с точност скорошната смърт на Георги Димитров. Ясновидецът попада в 6-годишен ад. Минава през пернишките и бобовдолските мини. Накрая го изпращат и в страшния концлагер Белене. По свидетелства на бивши лагеристи, надзирателите не спирали да го измъчват. Влайчо може би е един от малкото световни феномени, които могат да предсказват и собственото си бъдеще, защото в свои записки пише, че ще се измъкне жив от ада на комунистическите лагери. Така и става. Въпреки мъченията, Влайчо доживява до 87 години. През целия си живот той живял като аскет, без много ядене, алкохол, цигари, месо и поход. Винаги казвал на хората да се радват на трудностите, защото те са двигател на живота. Колкото по-извисена е една душа, през толкова повече изпитания трябва да премине, обяснявал той. Говори се, че малко преди да си отиде от този свят, през 81 година, пророкът на народа, както вече го наричали, разказал какво вижда за следващите десетилетия. Част от пророчествата му са съхранени на хартия и след неговата смърт. И ето какво е споделил феноменът за бъднините на България и света. В цял свят плодородието ще бъде оскъдно поради воюващи
и поради голямото нарастване на земните жители и неправилното разпределение на благата ще има оскъдица, недоимък от първа необходимост. Скъпотията ще върви напред и бързо, парите ще станат изобилни, но незадоволството ще го има. Ще дойде време, когато зеленчуците ще стават все по-отровни. Те растат в земята и близо до нея. Плодовете, за разлика от тях, са нависоко и приемат повече слънце. Тук е и причината зеленчуците да бъдат по-замърсени. Вие няма да повярвате, но ще дойде време, когато мъжете ще носят обици и ще си слагат забрадки и ленти на косите. Те ще започнат да приличат на жени, а жените – на мъже. Светът ще се побърква, но няма как. И това ще трябва да се изживее. Зато и ви казвам, ако е потребно да се мине през ада, вие продължавайте да вървите, без ни за миг да спирате, нито да се обръщате назад. Управниците в цял свят ще бъдат в по-голямо затруднение, а останалите широки маси ще говорят, пишат, четат и тълкуват най-разнообразно. Всеки по-своему ще тълкува световните събития. В това време, блажен ще бъде онзи управник, който с вяра и любов прилага гладен сърдечна молитва към Бог за своя народ. Както е постил Христос в пустинята за греховете на цялото човечество, както е постил Мойсей, Данаил и други за своя народ. А блажена ще бъде оная широка маса на народа, която чете Словото и добрите книги, размишляват за всичко добро и насаждат овощни дръвчета и други култури по земята, и всеки живее с любов и вътрешен мир. Светът няма да се умиротвори. Русия ще се заинтересува повече, но пак с търпение ще чака да дава от своята си червена боя на всички народи и ще играе роля на предтеча в делото на работничеството по целия свят. Германия ще успява, Америка едва ще запази сама себе си. Англия ще загуби територии, сили и влияние. Франция ще бъде на три разделена – фашизъм, работничество и свободно мислещи общества. И ще следва неволно мистиката на Германия. Италия ще си събере силите и ще има успехи. Япония ще напредва. Турция ще бъде в голямо затруднение. Гърция ще изгуби. България, поради молитвите на духовните общества, не ще бъде въвлечена във война. С малка промяна в кабинета, тя ще бъде първа по желание за мир на Балканите, иначе ще си пази границите строго. Блажени ще бъдат уния будни семейства, които не се безпокоят от положението и вярват истински в силата и властта на Бога. Поради помрачаването и голямото зло, духовете на човешките същества ще бъдат крайно нервни и психично болни, но страданията, мъчнотиите и страховете ще пораснат до такава степен на голям хаос. Духовните и културните общества, общо идеалистите, не ще могат да правят общо сплотение. Чисто колективното добро ще бъде в застой. За този неуспех трябва да се намери краят. Общо хората ще бъдат много нетърпеливи, ще бъдат срадливи, ще обичат яденето, спокойствието, но те ще им липсват. После брат с брата ще се съди, ще се появят много кражби и други беди. Светъл ще бъде Божият път. Будните души ще почувстват това, а останалите ще потъмнеят още повече. По цялата земя и континенти ще има голяма проява на духовете във всяко отношение. Тоя наш български народ е доста твърдоглав. Мнозина не приемат Бога и ще патят. Ама, казвам ви, до болка ще теглят. Ще има чистене. И за нищо на света няма да бъде онова, което хората се надяват и очакват. То е нещо, което човешкият род още не е виждал, не е чувал и дори не е подозирал за него. Това върховно пречистване на души ще стане чрез силата на природата. Българският корен е здрав, дълбок и жилав. Нацията ни ще оцелее в задаващите се изпитания. В заключение, животът и делото на дядо Влайчо остават ярък пример за вяра, доброта и безкорисна помощ към хората. Неговата сила не е била само в пророческите му дарби, а в искреното му желание да облегчава болката и да вдъхва надежда. Дори години след смъртта му, споменът за него продължава да живее в сърцата на хората като символ на духовност, смирение и човечност. Историята му ни напомня колко важно е да вярваме, да помагаме и да пазим доброто в себе си.